Днес няма да кихам. Или по-точно докато записвам. Здравейте! Тъй като в интернет пространството всеки пише каквото си поиска и разбира се ще има хора, които ще им повярват, то дали е в сайта жълто.bg или вярвай ми глупако, това е лъжа.bg, хората ще повярват. Така че ще направя следната игра. Ще изброя 15 твърдения за мен, от които 5 ще са истина и останалото ще се пълен булшит. И отдавна съм правила клипове, в които разказвам нещо лично за мен или пък... Тъй като не се познаваме толкова добре, нали? И тази игра не би била толкова интересна, ако наистина знаете абсолютно всичко за мен. Любимото ми ястие е пържени тиквички с кисело мляко. Прякорът ми диско произлезе от преди няколко години, когато се обличах доста шарано и в стил 80-те. А също така и слушах доста диско музика. Сега си слушам де. Едно от хобитата ми е да рисувам. То портрети, пейзажи, карикатури няма значение. От малко обожавам да рисувам, и много хора са ми казали, че го умея. Чрез рисунките може да разберете как съм се чувствала в този момент. Така че, обожавам да рисувам. Ако съм във връзка, съм толкова ревнива, че почти виждам червено. Вие си нямате на идея какво е то ревност. Така че, твърдение номер 4. Ревнива съм. Мразя да готвя. Не само, че мразя, но и не умея да готвя. Каква съпруга ще съм? Мразя да пътувам. Повече от 2 часа път ми става лошо и ми се повръща. До 3 часа максимално и просто не издържам. И разбира се, няма да съм аз, ако не забравя нещо. Твърдение номер 7 и то е по принцип нося очила с диоптри. И заради това, че не си харесвам тиквата, нали, с сайси и не ги нося. Нищо, че пред мен е мъгла. Обожавам зимата. Предпочитам зимата пред лятото. Заведи ме някъде, където има сняг и горещ шоколад и да карам ски и всичко ще е окей. Вместо да киса някъде на плаж, на море и да се легава на някакъв си коктейл, докато се пържа на слънцето, няма смисъл. Като малко обожавах да ям креда, шивашка креда. И веднъж е трябвало да ме закара до спешното поради overdose. Между другото, синята ми все още е любима. Веднъж се забих в дискотеката и хвърли 2-3 бири към един доста разнещ индивид. И разбира се, на изхода в полицията ме задържа. Но нищо сериозно, нищо сериозно. Ходя 3 пъти в седмицата на фитнес, то не за да отслабвам, но просто за да правя най-различни упражнения, за гъвкавост, за издържливост, за бързина. И все пак всеки трябва да поддържа еластичността на кожата си. Разбира се, кой не иска стегната дупе. И както виждаме, всеки навлиза години, така и аз. Нищо, че съм вампир. Пуша от 1 до 2 кутии цигари на ден. Падам си по момичета. Под, над, помежду. Няма значение. Момичета. Мамо, ще поговорим. Както виждате, дясното ми око не е на 100%, тъй като преди няколко седмици се възпали от това, че носех прекалено много очна линия. Първият ми клип някога качен в YouTube е озаглавен, говоря за YouTube, не този канал, тъй като преди този канал имах един, който го направих през 2006 година, но сега е гейминг канал. Така че първият авторски клип, който някога съм качила в YouTube, е озаглавен ползите от социалните мрежи. Така, това бяха 15-те твърдения за мен, от които 5 са истина. А сега сте вие, напишете в коментарите кои 5 номерца според вас са истина. И да не забравя, първия, който познае 5-те истини, ще бъде поздравен в следващия ми клип. 5-те верни отговора ще ги сложа понеделник, може би. Не знам, ще видя, може и през уикенда да ги публикувам във Facebook страницата ми. И така, това беше всичко от мен сега. Надявам се да ви хареса този клип. Дръмката.